Доре, как си, Доре? Добре. Дай! Ето Ани. Финал с номер 59 с време 34 секунди 17 стотни. А по трасето вече е Анета Кристева. Тя е с номер 61. Не, с номер 30, прощавайте. Дай! Спускай! 33-78, времето е номер 60. Браво! Абе, май доста добро време. А с номер 61 Николета. Аз ще си следвам. Браво! Тодор. Викай за Тодор. Тодор Христов. Бегай, Катка. Браво, Тоше! 80 стотни. Браво, много добро време. Анета те би, верно е. Анета по-добра си от бащата. Да. Трето място в столбичката от Диди Кацарова. Браво! Ела по-насам, бе, ела по-насам. Ела. Второ място Кристина Милова. Ела тук. Браво! И първо място Анета Христева. Браво! Пасте на кое място? На кое? София ли това? Грешка, Найко. На четвърта. Нали? Не. Браво! Браво! Аз съм трето. Браво! Другия път ще му слушаш, ела покараме малко, защото много назад не Кой са тази седмица ще карате? Да, много назад ще става седмица с мен. Пиш у нас, заедно да ми карам. Да. Чули? Да. Готов. Пазарувка е готов. Между другото, дъщерята и зверски спускане напред. Вие музики стису. Браво! Браво! Аре свиркай. Браво, браво. И кой е номер едно? Опоро! Кой е номер едно? Айде, стига толкова.